Чекай да те. Давай. А сега, гледай сега, смяна на отбора. Единият ще е с кипа, другия ще е с бър. Опа, сега. Главно са... И двамата са ме фокусирал да им. Не го барай. Не го барай, ще го дигна. Котенце! Никой не го барай. Котенце! Не иска да бяга, бе, брат. Няма да бягаш до бършко. Къде че вадиш? Къде си? Десятка, брат. Десятка нагоре. Спокойно. Няма те долу, другите. Дай само. Тихичко тече тузи десятка. Ти бързи стою. Не мога да спим по една бера, бе, тема да чиста атака. Всичко се снима. Само акълът. Всичко се снима. Говор има ли? Звук има? Всичко, брат. Ясно. Ясно. И аз като чачо да е. Мълчи. Аз казах, че дедото ще дойде. Вие ме не вярвате. Мълчи. Красавец. Ама те е ударен направо, те казвам. Направо страдата му излъпи. И вайте ударят, така не имат как. Не питай, кажи му да не пита. Не питай, брат. И вайте ударят, брат. Так му го изкарахме и другия, брат. Този над 10. Ама даца, този над 10. Той е, сега изкарахме на десятка, брат. Мъшек. Сериозно? И мъшек. Сериозно, човек. Ай, сега даман, оня го изкарахме 5 кг, сега изкарахме на десятка, брат. Мусен беше 8 диот. Дай го. Снимай го, да има него. Поръха и вир. Мъшек. Дака, да виж какво чудо става тук. Гущера. Гущера, на едно язовирче сме тук така на